Вторият тест, който ще бъде направен между Golden Mask 1 и Micron Energy 100 е възможността за откриване на монети под римска керамика. Това са две парчета керамика с дебелина около 2 см и половина. За целта ще бъдат изпробвани няколко монети. Малка турска монета, която е с леко неправилна форма и размери 8 на 9 мм. Римска бронзова монета с диаметър 22 мм и желязна шайба с диаметър около 18 мм. Значи, първо ще тестваме малката сребърна монета. Взимаме едната керамика и Micron Energy 100, за да избегнем спекулации относно балансиране, от това, че някой може да си помисли, че аз не съм балансирал добре машината и понеже се получава различен баланс на земята и керамиката, ние ще включим Micron Energy 100 на автоматичен режим Auto Gap. Детектора ни издава едни звуци на керамиката. Като от желязо. Ето, това е малката монета. Ето е как хваща въздушно. Доста добре. Но това е във въздуха. Слагаме тази монета под керамиката. Дискриминацията е малко след капачката. Автоматичен баланс казахме и леко чуващ се звуков прак. Сигнал 9. Махам керамиката. Слагам я обратно. И сме до тук. Под същата керамика слагам една шайба. Същата работа. Махам керамиката. Това е добре. Така. Под керамиката слагам по-големата монета. 22 мм. Тук вече имаме цветен сигнал. Слагам още една керамика отгоре.
вече имаме цветен сигнал. Махам тази монета и слагам малката отгоре върху керамиката. Виждате, сигнал няма. Ето е монетата. Същата монета я взимам и я слагам само върху земята. Отгоре. Ето. Върху земята имаме сигнал, обаче върху керамиката сме до тук. Така, изключвам микрончето и слагам монетата настрани. Ето едната керамика и включвам Golden Mask 1. Сигнал от керамиката няма. Слагам малката под едната керамика.